Продължават опитите на властите за освобождаването на екипажа на отвлечения кораб Galaxy Leader. Вчера официално стана ясно, че капитанът и първият му помощник са българи. Те са на 42 и 39 годишна възраст. Плавателният съд беше нападнат и задържан от йеменските бунтовници Хуси. Корабът е тръгнал от Истанбул, а целта му е била Индия. След като пресича Средиземно море и преминава през Суетския канал, той е атакуван по средата на Червено море от бунтовниците. Нападателите са превзели кораба, след като са се спуснали на палубата от хеликоптер. Веднага след това радиовръзката прекъсва. С генерал Съби Събев продължаваме темата тук. Здравейте, генерал Събев, радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. За съжаление се намираме в ситуация, в която двама български моряци са пленени. Вече говорихме и вчера, през миналия ден, с различни международни наблюдатели, че това не е локален проблем, то е международен въпрос. Какво може да се случи от тук нататък през преговори? Да, това е международен въпрос, тъй като в екипажа има представители моряци от няколко държави. Собствеността е британска на кораба, доколкото разбрах. Да. И очевидно, че се създава напрежение в Червено море, в поддръжка на Хамас, срещу която Израел провежда операция, реална война срещу тази терористична организация. Движението на хусите, Ансар Аллах, също е шиитска радикална организация. Даже те поискаха коридор да им се предостави от Саудитска Арабия, Египет и Йордания, за да може техни бойци да отидат да воюват на страната на Хамас. Но в случая, очевидно, те са предприемат такива мерки, че да задържат кораби, които са или собственост на израелски бизнесмени, или на борда им има израелски граждани. В случая, благоприятно обстоятелство, че няма израелски граждани, и те обявиха, че ще се държат към тях по така традициите на исляма като гости. Да. Ще видим по-нататък, да, докъде ще стигнат преговорите. Очевидно, че и Япония така също се намесва в разрешаването на този конфликт. Очевидно е, че у нас също трябва да се сформира един кризисен щаб от представители на няколко институции, може би водещи да бъдат Министерство на външните работи, и сега топката е в полето на дипломацията. Да се търси начин да бъдат освободени не само нашите двама българи, но и останалата част на екипажа, тъй като едва ли капитана на кораба ще се съгласи той да бъде освободен, останалите да останат заложници. Капитана на кораба, всъщност информацията е, че всъщност това е един от българските моряци. Да, да. Само да кажа на нашите зрители, тъй като въртяхме доста дълго време тези кадри, които ето ги сега ги виждате отново, уважаеми зрители. Това са кадри от самото покушение. Управляваният от Хизбула телевизионен канал Ал-Манар, надявам се ударението да го поставям добре, излъчи кадри от отвличането на товарния кораб. И всъщност с това 4-минутно видео разполагаме в момента и показваме как точно се е случило всичко. Израел нарече отвличането на товарния кораб, цитирам, много сериозен инцидент с глобални последици, генерал Събев. Какви са глобалните последици, за които говори Израел? Това е грубо нарушение на международното морско право. Много ясно беше осъдено не само от Израел, но и от редица други държави, включително Съединените американски щати. Между другото, в Червено море имаше атака и срещу американски военни кораби преди години. Така че последиците са, че се осложнява преминаването през този проток и Червено море, тъй като там преминава значителен така процент от международната търговия, включително с нефтопродукти. И дали няма да се наложи, ако те продължават по този начин, както са обявили, да задържат кораби, и да се наложи така и военен ескорт по-нататък на всички кораби, които преминават през един проток, така, който е някъде около 40 км широк и над 100 км така дълъг, Баб ал-Мансеб. И може да възникнат инциденти. Виждаме, че те така използват за пръв път хеликоптер, за да могат да овладеят кораба. Това са реално командоси йеменски хуси, които разбира се, ескортиращи така бързоходни катери, са в състояние да спрат. Въоръжени са добре. Точно така, въоръжени са добре. Даже вертолетът е въоръжен. И тъй като корабите, дори да имат някаква малка охрана, няма да бъдат в състояние така да отговорят, да възпрепятстват такива нападения. Така че
Последствията е, че може би ще се наложим международен военен ескорт. Да видим по-нататък дали тази ситуация ще ескалира още по-широко и дали ще се наложат такива мерки. Макар че и ООН е разтревожено, но на този етап не се вземат някакви така крути мерки за предотвратяване на такива инциденти. Вероятно това ще се случи, обаче казвате. Ами предполагам. И още нещо да обсъдим по темата. Наместа на Съединените американски щати каква е и в какъв мащаб би била? Наместа на Съединените американски щати те имат най-големи способности, ако се вземе така решение, включително и ООН, за така военен ескорт на корабите, те ще се обърнат към Съединените американски щати, които притежават най-големи способности в това отношение, може би така Саудитска Арабия. А по отношение на конкретно отвлечения кораб? Ами с конкретно отвлечения кораб няма как, според мен, сега на този етап да се атакува, да кажем, и тая част, която се контролира от хусти и да бъде освободен кораба, ще търси по всяка вероятност дипломатическо решение. И може би тук и нашите власти, ние имаме много еменци, които са така образовали у нас, някои от тях, ако са на по-така видни политически позиции в Емен, може би да се търси и тяхното съдействие, но мисля, че ще се търси основно мирния вариант за разрешаване на тая криза. Как обикновено завършват подобни покушения, защото това не е първото в световната история, в никакъв случай, и каква е вашата прогноза, ако изобщо смеете да правите прогноза? Ако сте пирати, най-вероятно ще искат откуп, но тук в случая по всяка вероятно не става просто така за пиратска акция. Това е целенасочена политическа акция в подкрепа на Хамас и най-вероятно ще се търсят някакви така политически концесии, за да могат да бъдат освободени както кораба, така и екипажа. Остава да видим как се развие ситуацията. Да. Но ако тя се задълбочи още повече, както казах, може би и международното общество да вземе и по-крути мерки. Генерал Събев, на финал сме на нашия разговор. Много оптимистична информация дойде тази сутрин. Хамас, близо сме до споразумение за примирие с Израел. Как ви звучи това? Представители на Хамас се доближава до споразумение за примирие с Израел. Това е посочил лидерът на радикалното палестинско движение Исмаил Хания в изявление, изпратено до Ройтърс. Хамас са силно притиснати от израелската операция и очевидно търсят някакво примирие, така като отдих за прегрупиране. От всички служби ще използват. Те ще преговарят, че се опитат да изнудват. Вървят в добра посока, доколкото разбрах, преговорите с катарската страна за заложниците. Да, ама само една част 50 заложници, те са 240. Израел се стреми да освободи абсолютно всички. Сега може би в крайна сметка да 50 да се съгласи да бъдат освободени. Но те искат освобождаване също така и на палестинци, които са в израелските затвори. Така че няма да бъдат така лесни така преговорите и бързо решението. По отношение на примирието? Съединените американски щати също така настояват да има кратко примирие, да може да се освободи, да се достави хуманитарна помощ. Възможно е да се постигне съгласие, но както казах, там проблемите са много по-големи. Операциите се развива успешно, те са притиснати. Започва също така и в южната част на ивицата Газа. Така че те са притиснати в момента и търсят някаква така глътка въздух. И от тая гледна точка ще почнат да преговарят. Може би така на порции да се съгласяват, да освобождават заложниците, но остава да видим. Много оръжие е открито от тяхно и работилници под джами и под болници и така нататък. Виждам и така медиите много добре отразяват какво става там. Да, следим всяка една нова информация. Следят и нашите международни редактори, на които благодарим за своевременната работа и за предаването ни и за емисиите новини. Благодаря на вас, генерал Събев, че бяхте тук за пореден път по международни въпроси. Надявам се следващия път при нашата среща да имаме позитивни новини, защото в периферията остана и войната в Украйна, между другото. Надяваме се и там да има бързо развитие. Не трябва да остава в периферията, тъй като и там така назряват сериозни събития, поне следващата година, така че да видим какво ще се случи в момента. Там има една малко патова ситуация, от която и двете страни ще търсят начин да излезат от нея. Да, благодаря ви. Следващата ни среща ще позиционираме и тази тема в разговора. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една друга